Псалом 91. Разруши невидимите атаки и защити дома си днес. Това, което усещаш напоследък, не е случайно. Тази тежест, която се появява без причина, това напрежение в дома ти, този странен вътрешен шум, който не ти дава покой. Знаеш точно за какво става дума. Опитваш се да го игнорираш, да го обясниш логично, но дълбоко в себе си усещаш, че има нещо повече. Има моменти, когато тишината започва да говори по-силно от всякакъв шум. Когато нещо невидимо започва да се движи около теб, без да можеш да го докуснеш, но ясно го усещаш. Това не е въображение. Това е предупреждение. Бог не винаги говори чрез силни знаци. Понякога Той позволява малки разклащания, вътрешни безпокойства и необясними усещания, за да привлече вниманието ти. Не за да те оплаши, а за да те събуди на време. Защото има битки, които не се виждат с очите, но се усещат в душата. И ако не ги разпознаеш, те започват да се засилват, да засягат мислите ти, емоциите ти и дори атмосферата в дома ти. Но днес това спира. Днес ще разбереш какво наистина се случва и защо точно сега си тук. И ако останеш до края, ще активираш нещо, което променя духовната реалност около теб. Онова, което си пренебрегнал, когато тишината започва да говори. Онова, което си пренебрегнал, не е било незначително. То е било тих сигнал, който се е появявал отново и отново, но ти си избрал да го заглушиш. Не защото не си го усещал, а защото си се опитал да го обясниш по друг начин. Казвал си, че е просто умора, че е напрежение, че е нормално. Но дълбоко в себе си знаеш, че това не беше обикновено усещане. Имаше моменти, в които всичко изглеждаше спокойно, но вътре в теб нещо не беше наред. Тишината около теб не носеше мир, а напрежение. Стоиш в стаята си и усещаш, че нещо тежи във въздуха, без да можеш да го обясниш. Лягаш си и вместо покой, идват мисли, които не си търсил. Събуждаш се без ясна причина с усещане, че нещо се е случило, въпреки че нищо видимо не се е променило. Това не е слабост. Това е чувствителност към нещо, което не всеки забелязва. Това е моментът, в който душата ти се опитва да ти каже, че има нещо повече от това, което очите ти виждат. И когато тези сигнали започнат да се повтарят, това вече не е случайност. Това е предупреждение. Бог не винаги говори чрез силни думи или явни знаци. Понякога Той избира най-тихия начин, за да види дали ще го чуеш. Леко безпокойство, което не те оставя. Вътрешно усещане, че трябва да спреш и да се замислиш. Невидим натиск, който не идва отвън, а сякаш се появява отвътре. Но какво направи ти? Продължи напред. Разсейваше се, потакяше се в ежедневието, в шума, в задачите, в мислите на други хора, само и само да не останеш насаме с това усещане. Защото когато оставаш в тишина, то се усилва. И когато се усилва, става по-трудно да го игнорираш. И точно тук много хора правят грешка. Те мислят, че ако нещо не може да се обясни, значи не съществува. Но има неща, които не се виждат, а се усещат. И те влияят повече, отколкото си представяш. Тези малки сигнали са били началото. Не на проблем, а на осъзнаване. Но когато не бъдат разпознати на време, те започват да се превръщат в нещо по-силно. Усещането става по-тежко. Мислите стават по-натръпчиви. Атмосферата около теб започва да се променя. И изведнъж започваш да забелязваш, че нещо в дома ти не е същото. Стаите, които преди са ти носили спокойствие, сега те напрягат. Мястото, където си почивал, вече не ти дава същия мир. Нещо се е променило, но ти не си видял кога точно се е случило. Истината е, че това не става изведнъж. Това започва с малки, тихи сигнали, които са били пренебрегнати. И когато те бъдат игнорирани достатъчно дълго, нещо започва да се изгражда около теб без да го осъзнаеш. И ако не спреш сега, ако не обърнеш внимание на това, което усещаш, това ще продължи да се засилва. Но ако го разпознаеш в този момент, всичко може да се промени. Защото това, което си мислил за незначително,
всъщност е било първата врата към нещо по-дълбоко. И това, което идва след това, ще ти покаже нещо, което не си осъзнавал досега. Средата, която създаде без да осъзнаеш. Невидимата атмосфера в дома ти. Средата около теб не е случайна. Тя не се е оформила изведнъж и не е дошла отвън без причина. Тя е резултат от нещо, което се е случвало вътре в теб много преди да се прояви около теб. Всяка мисъл, която си задържал, всяка дума, която си изговорил в момент на слабост, всяка емоция, която не си освободил, е оставила отпечатък. Домът ти не е просто място от стени и предмети. Той носи това, което се излъчва вътре в него. Носи думите, които се повтарят. Носи мислите, които се задържат. Носи емоциите, които не са били извекувани. И когато тези неща се натрупват, без да бъдат пречистени, без да бъдат осъзнати, започва да се създава атмосфера. Невидима, но осезаема. Усещаш я, когато влезеш. Чувстваш я, когато останеш сам. Това е тишина, която не успокоява. Това е въздух, който не ти дава лекота. Понякога си казваш, че това е просто умора, че е стрес от деня. Но има моменти, в които знаеш, че е повече от това. Защото дори когато няма причина, усещането остава. И когато остава, започва да влияе на начина, по който мислиш, говориш и реагираш. Негативните думи, които са били изречени, не изчезват веднага. Те остават. Мислите на страх, които са били допуснати, не си тръгват сами. Те се задържат. Емоциите, които са били потиснати, не се разтварят. Те се натрупват. И без да осъзнаеш, започваш да живееш в среда, която си помогнал да се създаде. Не защото си искал, а защото не си спрял това на време. Това не означава, че си виновен. Това означава, че си позволил нещо да се изгради без да го разпознаеш. И когато нещо бъде позволено достатъчно дълго, то започва да се утвърждава. Но тук има нещо, което променя всичко. Ако ти си участвал в създаването на тази атмосфера, ти можеш да участваш и в нейното разрушаване. Това не е фиксирано състояние. Това е нещо, което може да бъде променено. Въпросът е дали ще осъзнаеш това на време. Защото ако не го направиш, тази атмосфера не остава просто усещане. Тя започва да отваря врати. И когато тези врати се отворят, вече не става дума само за това, което усещаш. Става дума за това, което влиза. Вратата, която никога не беше затворена, скритите духовни пробиви. Има врати, които никога не си затваял, защото никога не си разбрал, че са били отворени. Те не са видими, не скърцат, не се виждат с очите, но влияят на всичко, което се случва около теб. Това са духовни пробиви, които се създават тихо, чрез малки избори, чрез повтарящи се реакции, чрез неща, които си считал за безобидни. Понякога това започва с една мисъл, която си позволил да остане по-дълго. Понякога е дума, изречена в момент на гняв, която не си върнал назад. Понякога е ситуация, която не си извекувал, а просто си покрил. И всяко едно от тези неща не изчезва. То остава като отворен достъп. Непростени думи носят тежест. Повтарящи се мисли създават модели. Навици, които знаеш, че не са правилни, започват да оформят път. Това не са просто действия, това са покани. И когато поканата не бъде отменена, нещо започва да откликва. В началото не го усещаш ясно. Всичко изглежда нормално. Но постепенно нещо се променя. Настроението ти става нестабилно. Реакциите ти стават поостри. Мислите ти започват да се въртят в кръг. И без да разбереш как, губиш вътрешния баланс, който преди си имал. Това не се случва, защото си слаб. Това се случва, защото нещо е получило достъп. Врата, която не е била затворена, позволява влияние. И колкото по-дълго остава отворена, толкова по-дълбоко става това влияние. Много хора се опитват да се борят със симптомите. Опитват се да променят настроението си, да контролират мислите си, да се стегнат. Но това не решава проблема. Защото проблемът не е на повърхността.
Той е в достъпа. Истинската промяна започва, когато разпознаеш къде е входът. Когато спреш да се бориш с резултата и започнеш да затваряш причината. Когато осъзнаеш, че не всичко трябва да бъде търгяно, че не всичко трябва да бъде допускано. И тук идва моментът, който разделя тези, които остават в същото състояние, от тези, които излизат от него. Моментът, в който решаваш, че достъпът приключва. Но затварянето на вратата не става с сила. То става с разбиране и с правилния ключ. Ключ, който много хора държат, но не използват. И когато този ключ бъде използван правилно, не само че вратата се затваря, но и се установява защита, която не позволява тя да бъде отворена отново. Скритият код в Псалом 91. Това, което почти никой не активира. Има причина този псалом да се повтаря от толкова много хора, но също има причина малцина наистина да виждат силата му в действие. Не защото текстът не е мощен, а защото начинът, по който се използва, често остава повърхностен. Псалом 91 не е просто молитва, която трябва да бъде изречена. Той е покана към състояние. Когато се казва, че този, който живее под покрива на Всевишния, пребъдва под шанката на Всемогъщия, това не описва място, а позиция. Това е избор къде стоиш вътрешно, на какво се доверяваш и какво допускаш да управлява мислите ти. Много хора четат тези думи, но остават същите вътре. Казват ги, но не се съгласяват напълно с тях. Повтарят ги, но продължават да хранят страх, съмнение и несигурност. И когато вътрешното състояние не съвпада с думите, силата остава неактивирана. Истинската промяна започва, когато има съгласие. Когато това, което изговаряш, съвпада с това, което приемаш вътре в себе си. Когато думите не са просто звук, а позиция. Тогава нещо се подрежда. Не защото си направил нещо сложно, а защото си застанал правилно. Когато заявиш, че Бог е твоя защита, това не е просто израз. Това е граница. Това е място, в което страхът губи правото да стои. Това е решение, което променя начина, по който реагираш на всичко около теб. И когато тази позиция се установи, атмосферата започва да се променя. Не постепенно, а осезаемо. Напрежението отслабва. Вътрешният шум се успокоява. Пространството около теб започва да носи различно усещане. Но има нещо още по-дълбоко. Моментът, в който това преминава от вътрешно усещане към външно влияние. Моментът, в който това, което не се вижда, започва да реагира. Това е мястото, където повечето хора не стигат. Те усещат промяната, но не продължават достатъчно дълго, за да я превърнат в авторитет. А когато това стане, всичко се променя. И точно към този момент води следващата стъпка. Там, където невидимото вече не просто се усеща, а започва да се подчинява. Моментът, в който невидимото се подчинява на твоята вяра. Има граница, която не се вижда с очите, но се усеща ясно, когато я преминеш. Това е моментът, в който вярата ти спира да бъде нещо вътрешно и започва да оказва влияние върху всичко около теб. До този момент ти си усещал, разбирал, разпознавал. Но тук започваш да въздействаш. Това не идва чрез усилие, а чрез решение. Решение да не се връщаш назад към съмнение. Решение да не допускаш страхът да определя мислите ти. Решение да застанеш твърдо в това, което вече си разбрал. Когато това решение стане стабилно, нещо се променя веднага. Атмосферата реагира. Тежестта, която си усещал, започва да губи сила. Напрежението, което е било постоянно, се разпада. Мислите, които са те притискали, започват да се отдалечават. Това не е внушение. Това е реакция на позицията, в която си застанал. Невидимото винаги реагира на яснота. Не на колебание, не на страх, а на увереност. Когато няма вътрешно разделение, когато не се връщаш към старите модели, когато не даваш място на съмнение, тогава влиянието ти става реално. Много хора стигат близо до този момент, но се спират. Усещат облегчение и мислят, че това е достатъчно. Но това е само началото.
Ако не затвърдиш тази позиция, старото започва да се връща. Не защото е по-силно, а защото му е позволено отново. Тук се изисква постоянство. Не усилие, а яснота. Да останеш в това, което вече си приял. Да не допускаш обратно това, което вече си отхвърлил. Да не отваряш отново врати, които вече са били затворени. И когато това се затвърди, се случва нещо още по-дълбоко. Това вече не е моментно преживяване. Това става състояние. Това става среда, в която живееш. Тогава защитата не е нещо, което търсиш. Тя е нещо, в което стоиш. И от това място всичко, което преди е имало достъп, губи право да се връща. И това води до последното ниво. Мястото, където всичко се запечатва и нищо старо не може да се върне отново. След този ден нищо повече не влиза. Денят, в който домът ти беше запечатан. След този момент не става дума за усещане, а за установена реалност. Не за кратко облегчение, а за граница, която е поставена съзнателно и не се отстъпва. Това е денят, в който решаваш, че домът ти вече няма да приема всичко, което преди е било допускано без съпротива. Тази промяна започва отвътре, но се проявява навън. Начинът, по който мислиш, става по-ясен. Думите, които изговаряш, стават повнимателни. Реакциите ти вече не са водени от страх, а от стабилност. И това започва да оформя нова атмосфера около теб. Домът ти започва да носи различно присъствие. Не напрежение, а покой. Не тежест, а лекота. Това не е нещо, което се случва случайно. Това е резултат от позицията, която си избрал да задържиш. Когато не допускаш старите мисли да се върнат, когато не даваш място на съмнение, когато не отваряш отново врати, които вече си затворил, нещо се запечатва. Това запечатване не е символично. То е реално. Това е моментът, в който достъпът приключва. Това, което преди е влизало безпрепятствено, вече няма право да остава. Това, което е влияело на атмосферата, губи място. Ти не просто си защитен. Ти си установил ред. И когато редът е установен, хаосът не може да се задържи. Това не означава, че няма да има предизвикателства, но означава, че те няма да имат същия достъп, същото влияние, същата сила. От този ден нататък домът ти става място на яснота. Място, в което мислите не се объркват, а се подреждат. Място, в което емоциите не се натрупват, а се освобождават. Място, в което присъствието е стабилно. И ако останеш в тази позиция, ако продължиш да пазиш това, което си установил, тази промяна няма да бъде временна. Тя ще стане част от живота ти. Това е денят, в който нещо приключи. И в същото време денят, в който започне нещо, което няма да бъде нарушено отново.